Здравейте, приятели на Дечко! Тази вечер аз ще ви запозная с темата ваксини и училище. Казвам се доктор Ангелова, работя като педиатър и общо практикуващ лекар в град Бургас. Завършила съм медицина през 1987 година в Медицински университет Варна и от 1996 година съм педиатър. И така, да започнем с нашата лекция. Изминалото столетие ще остане в историята като забележителен триумф на медицината, постигнат и с помощта на множеството дейности в областта на разработването и внедряването на ваксините. 200 години след откриването на първата ваксина срещу вариолата, днес светът е на прага да се раздели с много от инфекциите, които са причинявали смърт в миналото. През 1900-та година, освен вариолната ваксина, бяха разработени само още 4 ваксини срещу бяс, холера, чума и коремен тиф. След 1900-та година бяха разработени ваксини срещу 21 инфекциозни болести. Днес 10 от тях се прилагат само на определени групи, изложени на висок риск от заболяване. Сега учените изпитват нови ваксини срещу 60 различни заболявания. През 20 век бяха постигнати огромни успехи в контрола на ваксинопредотвратимите болести. Благодарение на успешно планирана и проведена имунизационна кампания в цял свят, вече не се среща вариола, нейната съдба скоро ще последва и полиомиелитът, след глобално проведена противополиомиелитна имунизация. Драматично е снижена заболеваемостта в много страни и от дифтерия, тетанус, коклюш, морбили и туберкулоза. Забележителни са успехите в приложението на ваксините срещу хепатит Б, паротит, рубиола, грип, инфекции, причинени от хемофилус инфлуенца тип Б. Последните научни открития в областта на микробиологията, фармакологията и имунологията ще допринесат за развитието на нови и по-ефикасни ваксини. Някои от новите ваксини ще бъдат от особено значение в борбата с инфекциозните болести поради навлизането на нелечими болести вследствие на високата резистентност на причинителите вирусни и бактериални поради широкото приложение на антибиотиците и съответно резистентността към тях. Нарастването на изследванията и интереса към използването на ваксините за нетрадиционна употреба, като например за лечение и профилактика на автоимунни, хронични и онкологични заболявания, не е изненада. Предполага се дори, че в недалечно бъдеще сърдечно-съдовите заболявания ще могат да бъдат контролирани, профилактирани и лекувани чрез използване на ваксини. Въпреки тези успехи обаче, в развиващите се страни всяка година 2 милиона деца умират от заболявания, които са ваксинопрофилактирани и предотвратими. Причината за това е, че всяка година около 20% от подлежащите за имунизация деца поради различна причина не се обхващат. Много е трудно да се справят общо практикуващите лекари, в чието ръце лежи ваксинацията на децата, с така нарастващата в последните години несигурност на родителите и нежелание да имунизират своите деца. Източна Европа и новият тласък в развитието на туберкулозата, дифтерията в Източна Европа, също и новите случаи на морбили от последните 2-3 години показват, че някои от старите заболявания се връщат отново. У нас ваксинопрофилактиката е поверена в нашите ръце, на общо практикуващите лекари и педиатрите и нашия екип. Ние работим по утвърден имунизационен календар. За училищната възраст
за която ще става въпрос днес в нашата лекция, между 6 и 19 годишна възраст, се прилагат задължителни и препоръчителни имунизации. Задължителната ваксина за 6 годишните деца е 4-валентната ваксина Тетраксим. Това е имунизация срещу дифтерия, тетанус, коклюш и полиомиелит. Всъщност, това е реимунизация, тъй като нашите деца на 2, 3, 4 месеца вече са имунизирани с първи 3 дози и имат реимунизация на година и 4 месеца, в някои случаи по-късно, до навършване на втората година. Какво всъщност представляват тези 4 заболявания съвсем накратко? Дифтерията е остро бактериално инфекциозно заболяване, характеризиращо се с тежко протичане от страна на дихателните пътища. Образуват се мембрани по сливиците в гърлото и основният проблем е нарушаване в дишането. Може да се усложни с възпаление на миокарда, миокардит, на нервите неврит, който може да доведе до парализи с невъзможност за гълтане, дишане и други усложнения. Основен механизъм на предаване на инфекцията е въздушно-капковият. Дифтерийните бактерии са много издръжливи във външната среда и това прави възможно предаването им и по контактен път, и по хранителен път с замърсени играчки, ръце, предмети. Първичната имунизация срещу дифтерия защитава децата в 94 до 100%. За да се осигури защита на възрастното население, се налага прилагането на реимунизации. И това всъщност първата реимунизация е на 6 годишна възраст. Дифтерийната компонента във ваксините присъства и в комбинираната ваксина тетанус-дифтерия за 6-класниците за 12 годишните деца и също и за 17 годишните. Нежелани реакции от приложението на ваксината са местни и общи, но те са незначителни. Отек на мястото, болка на мястото на приложение на ваксината, лека температура, но това са бързо преходни симптоми, които обикновено изчезват в рамките на 24 до 48 часа. Описани са и други общи грипоподобни реакции, но те също много бързо отшумяват. Втората компонента на ваксината е тетанусът, който също е остро инфекциозно заболяване с висока смъртност, което протича с силно болезнени тонично-клонични гърчове. В организма бактерият прониква през наранената цялост на кожата или лигавицата. Ако настъпят осложнения с гърчове, може да се наблюдават фрактури, щупване на ребра, на гръбначни прешлини, разкъсване на мускули. Чести осложнения са бронхопневмония, асфиксия и други. След преболедуване от тетанус, ако изобщо оцелее заразения, не се наблюдава траен имунитет. Такъв се създава само от приложението на ваксината. Нежеланите реакции са подобно на тези на дифтерията, за която вече казахме. Третата компонента във ваксината е коклюшът. Той също е бактериална инфекция с въздушно-капков механизъм на предаване. Характеризира се с конвулсивна кашлица, затруднено дишане и тежко протичане в кърмаческа възраст, особено до 6-я месец от живота на кърмачето. Може да се усложни с бронхопневмония, с пневмоторакс, с енцефалопатия, с гърчови състояния. След преболедуване остава траен имунитет. И четвъртата компонента на прилаганата ваксина Тетраксим е полиомиелитът, отново вирусна инфекция с остро протичане, но с разнообразие в клиничната картина. Може да протече като така наречената малка болест, до тежки осложнения, сериозен менингит и вяли парализи, водещи до трайна инвалидност, а в някои случаи и до смърт. Остатъчните парализи са сравнително чести, от 1,
един случай на 1000 заболели и може да доведат до тежки деформации. Смъртността е свързана с развитие на дихателна недостатъчност, резултат на парализа на диафрагмата, на гълтателната мускулатура или центъра на дишането в главния мозък. Основният механизъм на предаване на инфекцията е фекално-орален. Съвременната инактивирана ваксина осигурява до 100% имуногенност. Не са наблюдавани сериозни нежелани реакции от прилагането на инактивираната ваксина, с която работиме в момента. На 7 годишна възраст се прилага имунизацията срещу туберкулоза след задължителна проба МАНТУ ППД за наличие или не на имунитет. Децата са имунизирани с раждането си за туберкулоза. На 7 месеца, между 7 и 10 месец, ние ги проверяваме за белег от туберкулозата, ако не правим МАНТУ и реимунизация при необходимост. И вече реимунизацията е на 7 годишна възраст. Какво представлява туберкулозата? Накратко. Това е хронична бактериална инфекция, която в зависимост от състоянието на имунитета на индивида остава локализирана и безсимптомна или прогресира и води до клинично проявено заболяване, засягащо различни органи и системи. Белодробна или извънбелодробна форма. По-често с неблагоприятен изход. Причинителят прониква по въздушно-капков път, води до бронхит, бронхопневмония, плеврит или се разпространява по кръвен път в други органи и системи на организма. Най-често главният мозък, костите, бъбреците, ставите и други органи. Ежегодно в света се регистрират около 8 милиона нови заболявания и 3 милиона смъртни случаи от туберкулоза. За първи път ваксината е приложена на хора през 1921 година. Поствакциналният имунитет се развива около 6 седмици след приложение на БЦЖ ваксината. Прилага се вътрекожно, на мястото на инжектирането се появява малка папула, която бързо изчезва и реакция се очаква 6-8 седмици след приложение на БЦЖ ваксината. Това може да бъде малка папула, която да се разизви, да секретира и в последствие към 6-я месец след имунизацията се образува белег. Ваксината се прилага задължително след отрицателна проба МАНТУ. При навършване на 11 годишна възраст отново се прилага имунизация срещу туберкулоза, отново след задължителна отрицателна проба МАНТУ, която показва, че имунитетът на лицето е изчерпан към туберкулозата. Следват ваксините за 12 годишните ученици. Те са две. Комбинираната тривалентна ваксина срещу морбили, паротит и рубеола. И в интервал повече от след като измине един месец, прилагаме и втората двувалентна ваксина срещу тетанус и дифтерия, за които заболявания вече споменахме. В момента прилагаме ваксината Приорикс, която е комбинирана срещу трите инфекции. Отново накратко ще спомена по няколко думи за тези заболявания. Морбилито е остро инфекциозно заболяване, характеризиращо се с много висока контагиозност. 100%. Това означава, че всички контактни на морбили лица, ако не са имунизирани, се разболяват от морбили. Клиничните прояви са от висока температура, общо неразположение, с обрив, който е макулозен, с типичните белези, петната на филатов коприк по лигавицата на устната кухина. И съответно опасни са осложненията, като най-тежкото осложнение
е менингоенцефалит с много висока смъртност – 1 на 1000 случаи. Заразяването става по въздушно-капков път, след преболедуване се изгражда траен имунитет. Втората компонента на ваксината е епидемичния паротит – остро инфекциозно заболяване, характеризиращо се с възпаление и подуване на околоушните слюнчени жлези, на половите жлези, панкреаса и съответно отново с осложнение от страна на централната нервна система, серозни менингити. Епидемичният паротит е предимно детска инфекция, но боледуват и възрастни, при което съответно състоянието е по-тежко. Урхитът или възпалението на тестисите е често осложнение, обикновено в около 20-30% от случаите, но в последните години рядко води до стерилитет. Други поражения, осложняващи протичането на заболяването, могат да бъдат панкреатит, което е възпаление на задстомашната жлеза, оофорит, това при момиченцата е възпаление на яичниците и най-тежките осложнения – енцефалит. 1 на 6000 случаи са осложнени с енцефалит. Може също да има възпаление на ставите артрит, възпаление на щитовидната жлеза – тиреоидит, отит, възпаление на ушите с загуба на слуха и други такива. Болният разпространява вируса по въздушно-капков път, но също и чрез прясно слюнчени от болните предмети, прибор за хранене или играчки. След преболедуване остават траен имунитет. До 6-я месец след раждането кърмачетата са защитени от трансплацентарно преминали от майката антитела. Този факт определя и възрастта за имунизация. Първия прием е на 13-месечна възраст, и реимунизацията, за която говорим, на 12-годишна възраст. Тези реимунизации са необходими за поддържане на имунния статус на населението и съответно да не се разболяват възрастните пациенти. Третата съставка на ваксината при Орикс е рубеола. Тя е остро инфекциозно заболяване с благоприятно протичане в детската възраст. Опасността от рубеолната инфекция е свързана с развитието на рубеолната ембриопатия при боледуване на бременните жени, особено ако това се случи в първия триместър на бременността, когато могат да се причинят и всъщност в 100% от случаите се развиват фетопатии. Рискът от малформация е особено висок през това тримесечие. Такива новородени могат да са с катаракта, с сърдечни пороци, с хепатоспленомегалия, което всъщност представлява увеличение на черния дроб и слезката, микроцефалия, малка глава, с неразвитие на мозъка и други много тежки малформации. Причинителят се разпространява по въздушно-капков път. Заболелите са фибрилни, с увеличени лимфни възли, с маклозен обрив по крайниците, гърба, седалището. Рубеолата е детска инфекция с благоприятно протичане, но заболеят ли възрастни, при тях протичането е по-тежко. Наблюдават се болки и възпаление на ставите, на мозъка, енцефалит, възможни са и смъртни случаи. Вродената рубеола, казахме, е причина за аборти, за преждевременни и мъртви раждания и уродства, засягащи почти всички органи и системи на детския организъм. След преболедуване остава пожизнен имунитет. Кърмачетата са предпазени до към края на първата година от трансплацентарно преминали антитела от майката. Съвременните ваксини, предназначени за имунизация срещу морбили, паротити и рубеола, са живи, тривалентни и съдържат атенуирани ваксинални щамове на вирусите. С масовото им приложение е свързано рязкото ограничаване на заболеваемостта и смъртността от трите инфекции в страните с добро имунизационно покритие. Имунният отговор се изгражда по аналогия с постинфекциозния.
Още първата доза осигурява траен имунитет при над 90% от имунизираните. С цел да се постигне възможно максимално ниво на защитеност, се прилага и втора доза, ваксината, за която говорим в момента, на 12 годишна възраст. Ваксиналните вирусни щамове не се предават от имунизираните индивиди на техните възприимчиви контактни, така че не съществува риск за бременните или контактни с тежки имуносупресивни заболявания. На 12 годишна възраст се прилага и двукомпонентната ваксина тетанус дифтерия. Това е поредната реимунизация срещу тетанус и дифтерия, за която вече говорихме. Тази ваксина се прилага и на 17 годишна възраст, а след това по определена схема през 10 години за поддържане на имунния статус на населението. През тази календарна година това са родените през годините завършващи на осмица. 1938, 48, 58, 68, 78 и 1988 година. На 17 годишна възраст се прави и реимунизацията срещу туберкулоза, отново след отрицателна проба МАНТУ. Изброените до тук ваксини бяха по задължителния имунизационен календар, утвърден за нашата страна. Освен тях се прилагат и така наречените препоръчителни имунизации. Такава е, например, ваксината, която се прилага за профилактика срещу човешкия папилома вирус на 12 годишните момиченца. Това е вируса, който причинява рак на маточната шийка и половите брадавици. От миналата година тя се прилага на 12 годишните момичета, тази година подлежат родените през 2001 година момичета. Ваксината е абсолютно безплатна, прилага се в 3 дози по определена схема. У нас се прилагат 2 ваксини утвърдени, това са Cervarix и Silgard. Освен тази ваксина, друга препоръчителна ваксина е ваксината срещу хепатит А, така известното възпаление на черния дроб, причинено като заболяване на мръсните ръце. Прилага се, също 2 ваксини се прилагат у нас. Това са Аваксим за по-малки деца с 80 единици доза, за по-големите след 15 годишна възраст с 160 единици доза. И още една ваксина, това е ваксината Хаврик, също предназначена за профилактика на хепатит А. Прилагат се в 2 дози по утвърдена схема с много добра защита. След първата доза 90% са защитени от децата, а след втората доза 100% гарантиране за минимум 10 години имунитет. Може да се прилагат бустер дози след 10 години, но след като се установи наличието на имунитет чрез проба за количество антитела в организма на имунизираните. Съществуват и други ваксини, които се прилагат в много страни от Европейския съюз, но тъй като в нашата страна се смята, че заболеваемостта от тези инфекции не е толкова голяма, избор е на родителите да имунизират децата си. Една от тях е за менингококовия менингит, но по мое впечатление много малко от родителите имунизират децата срещу тази инфекция. И така, в края на моето изложение искам да призова всички родители за това, че имунизациите не могат да причинят заболяване в вашите деца, и да не се страхувате и да имунизирате децата, за да могат те да растат здрави и съответно имунния статус на нашето население в България, но и навсякъде по света да бъде висок,
И наистина тези заболявания, за които говорихме, че вече са с много малка честота, да бъдат изкоренени напълно от нашите деца. Да не съществува опасност да се разболяваме и да не се връщаме назад във времето от преди 200 години, когато те са причинявали смърт в населението. Благодаря за вниманието.